Сега, уважаеми дами и господа, един от най-добрите екипажи на Румъния. Ladies and gentlemen, please welcome the crew from Romania, Simone Tempestini and Sergio Ito. С един много интересен автомобил. Често виждате автомобилът, който след малко ще е на сцената в пистовите шампионати, но и в рали спорта този легендарен автомобил има какво да покаже. Дами и господа, една от най-бързите рали коли не само в България. Да ви чуя за Пламен Стайков и Рафик Кадир. Камерите, ето там колегите имат нужда да виждат и лицето ти. Няколко думи за феновете относно правилата за безопасност, относно идване на етапите, изчакване на всички сигнали на маршалите. Най-важното, което мога да кажа, е да стоят в вътрешността на завоите, да стоят максимално високо и отдалечено, да не стоят срещу автомобилите, където е спирачният път, тъй като мисъл, ние не искаме да пазиме максимално, но в крайна сметка ние сме хора и ние допускаме грешки, така че преди всичко нека те да ни пазят, защото за нас тяхната безопасност е на първо място. Абсолютно. Дами и господа, моля вашите аплодисменти, да пожелаем късмет и успех на Пламен Стайков и Рафик Кадир. Както ви казах, следете внимателно колата с номер 3. Една от най-бързите машини не само в България. Дами и господа, време е сега за екипажа Мартин Сорилов, Здравко Здравков, Citroen C3 R5. Партньори, тази кола в ръцете на този екипаж заслужава нашето внимание от първия до последния километър на 52-то издание на Рали България. Антон Титов, Александър Спиров. Извинете, вие сте моят IT експерт. Само да ви кажа, в тази кола се програмират, по-скоро хората, които са в тази кола, могат да програмират каквото може да се програмира, нали така, въобще. Така, общо взето да. IT експерти и между другото хоби пилоти, нали така? Така. Най-точно казваме, да. Когато наистина си говориш с инженер от техния ранг, разбираш, че няма нужда от излишни приказки, разбираш, че няма двойни значения, думи, различни понятия и за мен това е удоволствие. Така. Привет! Наблюдавам прогресите през последните години и си спомням как с Миро се шегувахте. Кога друг път аз ще мога да карам на обезопасено трасе, освен на някои от ралите, организират Автомобилна федерация на България. Конкретно тук отсечките в детайли от ралите. Никола Мишев, Петър Сивов. Още една интересна кола. Тази машина е с една уникална трансмисия и заслужава много, много специално внимание. Привет! Добър вечер! Как изглеждат нещата отвътре от